там. Така. Примери му това мъчете, врачете, че изваждате някой учител. Сега. Степенник Тото! Да! Степенник Ятибърде на Макси? Да! Добре. Как трябва да извикаме торта, знаете ли? Да! Как се име торта? Намислихте ли пожелания за рожденника? Да ти даде момиченцето. Как да ти го хвърля ли? Така, намислихте ли пожелания за рожденика? Добре. Аз обаче трябва да стича до тук, защото Гошо, преди да учи съвсем ще другите вече. вижте ми обаче, че момичен с снимка. Сега, всички ставаме без ексцесии, идвате след мен. Бързи! Ставай горе! Внимателно! Кой ми държи гашка? Ей! Как си държи? Как ще ви е по-удобно? Тук или оттам? Тук е добре. Елате насам. А рожденика, кой не е оттам? Къде си рожденика? Ще трябва да минете от другата обаче. А можете ли да пеете? Сега. Всички застанете зад Макси, обърни се напред, зад Макси. Зад Макси. Който да просто по главата да не мърда. Не мърдай, обърни като всички напред. Ръката напред. Така, който да просто по главата не мърдай. Стига да враче, че бъркаш някой носа. Ма, високите отзад, малете се едно сял хора, така са малко. Аз най-отзад. Големите отзад, малките отпред. Сиреч, Прическов и този, Иване. Ти какво си, малък ли си? Добре, иди отпред. Прическов, ела при мен на враче, там ще снимат гърба, ела при мен. Седи малко момиченце. Искам отпред да няма. Вода. Да, отпред да могат да снимате. Толкова силно хепи бърдей, че направо не чуете и в Люлин и в Ихтиман. 3, 4! Happy birthday!
отпред, че точно сега. Добре, остави Макси да се затвори очите. Да. И се обърни на северо-запад да мога да те снимам. Затишете пазина. Ще оставим Макси да си затвори очите и да си мисли едно желание без да ни го казва на глас. А през това време ще броим до колко? До 3, до 3. До 5 и след това Макси тук в второто ни изяждаме същите и се варваме с 10 грама. Дай, ела при мен ти, ела ти вземаш да. Макси затваря очите. Мисли желанието. Вяра, човек, кой може да бъде силно. 1, 2, 3, 4, 5. А сега всички да извикате в силно във фотоапарата, честита баба Марта. 3, 4, 4.